Така изглеждаха нещата през 1965 година по пътя към финалите в Англия. Годината вече е 92-а. Спечелихме в Тел Авив с 2 на 0 с голове на Наско Сираков и Любослав Пенев. Николай Илиев даде головия пас към Пенев. Ники, спомените ти от този двубой, след този корнер дойде и вторият наше попадение? След матча бих казал, че спомените бяха прекрасни, тъй като успяхме да победим отборът на Израел в Тел Авив, но това, което беше важно и